И здравейте, YouTube, аз съм Добибул, тук сме на моят приятел и днес пак ще играем Митосис. Ще направя първо Хънмен vs зомби. Много интересно. Николай, тук ли си? Да, тук съм. Хубаво. Не, аз няма да играя така. Правилно прочитал се. Като сте по-голямо ниво, примерно аз съм 7 и ме пуска с 20 скоро. Ако сте примерно 60-то, ме пуска с 100 или с повече. Това е много яко. Айде. Какво направи с микрофона? Какво съм направил? Да. Ари фул разреждайте. Палка за... Сега някой да е левнал, ще го отрепа всичките. Искам да я видя тази игра, защото много ми се играе. Как се... Коя игра? Абе, нали Митосис има различни игри. И играеш в тях. Сега това какво трябва да е? Топката! Това се върти! Аз вода топката! Значи това толкова долно и гадно. Къде е вратата? Аз паза. Не! Ама, Чакай, аз трябва да стана по-голям. Няма се навирам в носа на... Не! Топката! Взимайте топката, бързо! Водайте топката! Опа! Сега дали ще ви я вкарам? Гол! Почнахме нова игра. Пип! Няма да ви дадем гол. Не, то нормално е. Няма. То много ги прави, бе. Не. Какви сте? Ето, пускаме с 20 скоро. Така, къде е топката? Не бе, пак ли ви, бе? Ела ти, бе. Ела, бе, му. Стига, не. Вижте, играти гадните хора. Който е да това. Топката, взимам я. Не. Долу яко е. Защо? Направи ли го това, Николай? Стима. Ало. Кое? Стима. Аз Steam вече си имам. Не Steam, Митосис, нещо. Не ми се прави вече. Мързимо. Гол! Трябва в карчи. Стотинка взех. Брат, мога ли да играя без регистрация? В Митосис. Как така? Да ти кажа, аз няма как да играя с тебе. Знаеш какво, регни се с Фейсбук, пък какво ще оправим другите работи. То не я вкара! Не вкара я. Добре, как ще удари в гредата и ще я вкара? Това е... Нашите взеха. Не взеха нашите. Кой ще вземе топката? Диху. Добре. Прихор, ще игра и Трябва да стигне класацията. Не. Блок. Не. За какво си използва отварта? Ха-ха. Аз ще тръгвам тук. Ха-ха. Стотинки. Ще купа скин след тази. Игра. Ела бе, малък. Голям.
О, то е такъв скин може да си купа. Ето, този тук. О, пенточист! Йо, бе. Аз искам, че... Не, чакай сега. Абе, ние сме си приятели, бе. Защо сега? Ма виж как ти светят хубаво очите сини. Чакай сега. Ма, чакай. Мах сега, така, тръгвай се. Така, стотинка, да. Така, да. Ела, бе. Това Джастин Бибър беше. Стотинка. Ти в кое си сега? Аз се логнах чрез фейса. Изядаха му. 14 монетки. Ще си купа скин. Откъде си купуваш скин? Не, откъде си купуваш? От тук. Сега ще си купа някакъв Ти скин. на Hunger Game ли си? Не знам, чакай малко. Трябва да ти пратя покана и сега ще пратя. Чуваш всякакъв скин да си купа? Ще играя на Hunger Games аз. Чакай, дали трябва да ти пратя покана? Чуваш дали този... 500! Да, сега аз имам 80 и колко? 70 и колко казах? 80 и колко? 77. Добре. Влак? Не. То да го видя. Ивани, Какво? за утре чантата се приготвиш. Ще се приготвя спокойно. За утре! Да. Аз утре на даскал ли съм? Ми Как? те в петък имат изпит пак. И колкото? И утре нямам да учите ли? Утре имам спортен. Така ли? Ще спортувам, да. То скин няма кеф, то с някакъв конт тук е... То някаква бисквитка. Човек, аз казвам Ники 3 пъти Ники, нали така? Ники... Колко пъти? Ники! Да, заедно. What? Що? Добре. Това е малко странно. Сега ще се купа от Хелуин нещо. Чакай, това тъпо. Не ти леко. Ще си взема от тук. И ще си взема този як. Чакайте да видя последния. Your mom. Това ще е яко. И това окото е яко. Спайдермен е тупо. Това е яко. И това е яко. Аз тук сега тествам малко. Тестой. Бу! Чува се дали бу си взема. Това нещо като трол. Това ли да си взема? Кое си взема? Вземи си бу, като доби бу. Добре, аре, купих си го. Пращай Как покана. се казваш? Чакай, friends, стаята, такова. Значи, Ники. Заедно, да. Ама аз съм слогнал от фейса. Ма чакай сега, Ники. Ама, Ето ми излезна ми бе, доби бу ми прати покана. и приеми Кой да... трябва да натисна? Аксет или Реджист? Ми аксет, то... Ама кой ти от... Ево. Сега, виж сега. Слушай сега, гледай сега. Значи сега. Цъкам това. На кое сокър мод, какво? Чакай малко. Ще направим една free for all. Гледай сега. Да пускам ли? Не. Там, излезна ли ти join? Да го натисна ли? Да. Натисна го. Къде си? Отиди най-горе в ляво. Чакай, че някой тук иска да ме изде. Ма че кой левел си? Аз ли? Седми. Ами аз съм първи. Аз ще сменям клипа. Ще спирам клипа. За клипа. Чай само да те видя. Ще направя втори сега. Майко, толкова колко голям. Заби ме. Най-горе в ляво отиде. Някакви му следят. Човек, аз не мога да видя. Аз ще направя... Да. Най-вляво яла. Да виждаме хора, ще се видим следващия клип. И чао, абонирайте се, харесайте клипа, харесайте моята фен страница, абонирайте се, глупости, харесайте и